Преди няколко години Огнян Иванов и академик Борисов са работили по темата акустоелектронни взаимодействия. Като теория, разпространението на повърхнинната акустична вълна по пиезоелектричната подложка е придружено от електрическо поле, което има както надлъжна, така и напречна съставка. Това електрическо поле, съпровождащо вълната, позволява да се осъществи взаимодействие на акустична вълна с токовите носители в полупроводник. При тези изследвания академик Борисов и Огнян Иванов се натъкват на един нов неизвестен ефект, който те наричат повърхнинен фотозаряден ефект. Неговата кратка дефиниция е: при взаимодействие на всяко тяло с електромагнитно поле се наблюдава променлива потенциална разлика, която е с честота еднаква с честотата на падащото лъчение. Измерването е абсолютно експресно и безконтактно. На базата на проведените изследвания е изказана идеята, че ефектът съществува в целия електромагнитен диапазон. Важна особеност на този ефект е, че породеният от него сигнал зависи от специфични свойства на облъчвания обект. Това дава големи възможности за безконтактно изследване на твърди тела, течности и газове. Това са две закъснителни линии на ПАВ за 30 и за 60 МГц. Пътечките, които се виждат тук по двата края на закъснителната линия, са релсите, върху които се монтира полупроводника при изследване на акустоелектронни взаимодействия. А това е устройството, в което се монтират тези закъснителни линии. Те се свързват към тези проводници и отгоре се монтира полупроводника и се притиска с това устройство, като се наглася силата за натиск, така че да имаме равномерна междина между проводника и закъснителната линия, което е много важно за изследване на акустоелектронните взаимодействия. През периода 1980 година, 1990 той беше директор на Международната школа по физика на кондензираната материя, провеждана през 2 години в Варна. Това беше период, когато контактите между източните и западните учени бяха затруднени поради изострянето на отношенията в годините на студената война, специално след афганистанската история, на влизането на съветски войски в Афганистан, и Варна беше място за срещи на световни лидери в физиката на кондензираната материя, и човекът, който ръководеше от българска страна с мъдрост, разбиране и такт, беше академик Борисов. През 1963 година от физико-математическия факултет се отделя самостоятелен физически факултет по времето на деканството на Милко Борисов. 1959 година е заместник директор на института, 1962 година декан на физическия факултет и заместник ректор, 1972 директор на Единния център по физика. От 21 април 1972 година с постановление на Министерския съвет отделенията на Българската академия на науките са преобразувани в единни центрове. В състава на Единния център по физика влизат всички институти и лаборатории в областта на физическите науки от БАН и Софийския университет. Той беше директор на Единния център по физика по това време и има изключително значение за консолидирането и развитието на физиката и в БАН, в Центъра по физика, така наречения атомен център, и в физическия факултет, където той също беше ръководител на катедри и така нататък. Под негово ръководство Центърът по физика наистина успя да се развие много добре. Той и сега се развива и българската физика в БАН, която е всъщност съсредоточена в бившия Център по физика. Едно от най-добре развитите и развиващи се направления в Българската академия на науките с много международно признати постижения от цял свят. Накрая бих искала да отбележа, че академик Борисов, който работеше и в университета, и в академията, ясно разбираше нуждата от връзка между двете организации. За съжаление, създадените единни центрове, които имаха за цел да засилят връзките между двете групи учени, не просъществуваха дълго. През 1988 година единните центрове са закрити.